Хайде да ви разведа из термалните вили, които задължително трябва да посетите, ако харесвате такъв тип настаняване. Става въпрос за Солис Термал Вилас в село Баня до Банско. Вилите се намират в един своеобразен оазис. Затворен комплекс с ограничен достъп, което само по себе си осигурява голяма доза спокойствие. Всяка от тях има собствен двор със самостоятелен басейн с топла минерална вода, просторен дневен тракт и 3 самостоятелни спални на втория етаж. Дизайнът на цялата вила е просто впечатляващ. Естествени материали и алпийски стил, в който умело са преплетени усещане за уют и в същото време за лукс, а огромната камина в хола допълнително подсилва това чувство. Кухнята е напълно оборудвана и ако обичате да се готвите с семейството или с приятели, нищо няма да ви липсва там. Всяка от вилите предлага и доста добра селекция от вино в витрина, което рядко се среща и е чудесно удобство. Локацията също е много добра, с красива гледка към Пирин. Солис Термал Вилас не е просто място за настаняване, а преживяване, което накара всеки от нас да не иска да си тръгне и да копне да се завърне отново в това великолепно кътче.